saranno un чином млади хора, които да искат да търсят Господа. Господ разрушава проклятия живота си на в името на Исус, благословението на кръста да дойде върху тебе. Христос беше проклет, беше изкупи от проклятието на закона. Той те изкупи от проклятието на закона. Ако стана проклет или проклятие заради тебе, понеже е писано проклет си, който виси на дърво, за да може благословението дадено на Авраам да дойде върху тебе чрез вяра и да приеме си. Господи, нека твоят огън да се заслони в името на Исус. В името на Исус. Моля. Благодаря. Да се разчупи това проклятие. И да дойде благословението. Молиме ли се? Да, да, да. Името да изпълни. Алелуя. Слава, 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 слава. Господ променя живота на този човек. Има неща, които в момента разрушава. Бариери, които си имал в живота си. Вериги, които си имал в живота си. Господ в момента ги разрушава. Където е Господния Дух, там е свобода. И свободата на Светия Дух идва върху теб. Благодаря ти, Господ. Тежко ли ти е там? Насякъде ти е тежко. Помоли го, кажи му, Господ Исус, освободи ме. Не знаеш ли с какво е това? Не знаеш. Наследство, в името на Исус да се разруши, ако наследство на проклятие, на майчина, по вашето видение, да се разруши. Ако е придобито, също да се разруши. В името на Исус да се разруши. Изпълни го с помазанието на Светия Дух. От главата до петите. Има ли кръщение това обче със Светия Дух? Нямаш кръщение със Светия Дух. Искаш ли? Слава на Бога. Господи, молим те, да го благословиш и кръстиш със Святия си Дух. Амин. Я гледай ти какви хубави млади хора има и как са жадни за Бога. Това е радостна работа, не? Слава на Бога. Искат Святия Дух, искат освобождение. Излиза от тебе. Така, тръскай си ръце, да тръскай ги, нещо излиза от тях. Точно така е. Точно така е. От ръцете ти в момента излиза. Значи трябва да имате в предвид, че могат нечисти духове да излизат през ръцете. Това е което се получава в момента. В името на Исус вън от него. И усещаш, че нещо излиза от ръцете ти. Дай да ги помажа с масло. Ръцете треперят. В името на Исус, помазанието на Светия Дух да мине през тия ръце, да ги освободиш. Тия ръце да вършат Божията воля. Да вършат Божията воля, тия ръце да бъдат използвани от Бога, да ги полагаш на болните и болните да поздравяват. Амин. Слава на Бога. Разчупва се, разчупва се. Нещо, какво става с лицето ти след главата? Главата те боли. Слава на Бога. Контрол, чародейство, манипулация. В името на Исус да се разрушат в тебе. Да се разрушат. Контрол, чародейство и манипулация. Да. Да прав, че ми мисли. Пази си, пази си учител. Пази си учител от това, което гледаш. Исус казва, ако учителите те изкушават, ако трябва да хвърлиш това, което гледаш, това е. Името на Исус, вън от тебе, покаяние на Авраам. Исус, пълно предаване на Исус. Харва, мара, хвърва, мара. Слава, слава, слава. Слава на Бога. Дигни ръце към Господа и го благодаря. Давам ти слава и хвала. Изпълни тялото. Изпълни ме с Твоя свят. Амин. Я да видим какво стана с сестрата. По-добре ли се? Къде е да потена? Приеми Святия Дух. Приеми Святия Дух. Приеми Святия Дух. Подкрепи. Нека да...
присъствието е върху тебе и в момента освобождение се случаваш. Благодаря ти, Господ. Слава на Него. Слава на Бога. Алелуя, слава на Бога. Сестра, я да те видим тебе. Лав не съм да виждам. Какво става с тебе? Как си си? Омекнаха ти краката. За артрита. За артрита, като казах и ти омекнаха краката. Я ги дигай, дигай нагоре. Я направи нещо, което си можела да правиш. Аз всичко мога да правя. Ама без Бог. Ама сега, ама преди боляха. Я клякай да видим дали ще боли. Това ме интересува. Няма Бог. Слава, слава. Алелуя. Слава на Бога.